С празнично шествие и традиционният вече 25-метров трибагреник бе отбелязан 24 май, деня на светите братя Кирил и Методий, на българската азбука, просвета и култура и на славянската книжовност в Враца. Над 70 отличници от всички врачански училища, учители, танцори от мажоретния състав, млади спортисти и представители на градската управа пренесоха националния флаг по централната пешеходна зона. В шествието, което завърши пред сградата на общината, се включи и врачанският духов оркестър. Освен да честваме, ние празнуваме създаването на нещо, което е основополагащо за всяка една велика култура, именно език. Какво означава за вас този ден, този празник? За мен той е символ на силата на българския народ, силата в това да вярваме, че винаги можем да сме по-добри и силата в културата, която имаме. Изключително развълнувано. Както виждате преди обстановката, много е хубаво, когато учениците, родителите, учителите, абсолютно всички граждани събират да отпразнуваме този наистина изключително важен ден за България. Днес е деня на славянската писменост и култура. Много добре се чувствам на този празник. И бих прочел една книга. И какво ще пожелаш на всички? Да четат много книги и да учат. Водосвет за здраве и благополучие отслужи врачанският митрополит Григорий. Пред паметника на светите братя по традиция, в знак на почит, бяха поднесени венци и цветя от името на държавни, образователни и културни институции, от местната администрация, от общински съветници и партийни представители, учебни заведения и граждани. Това е най-хубавия празник за българите. Поздравявам ги. Нека да обичат да четат. А това ще ги развие като личности и успех на всички, които завършват сега и ще имат изпити. Искам да поздравя всички врачани с най-българския празник, 24 май, празника на братята Кирил и Методи, празника на българската азбука. Да бъдат живи и здрави и се така упорито да се борят за превъзхождането и развитието на нашия прекрасен град. Пожелавам на всички преди всичко здраве, успехи и да дързаме в науката напред. Да не забравяме делото на светите братя Кирил и Методи, да го продължим, за да пребъде България. Честит 24 май, най-светлия български празник. В този ден да си пожелаем да сме по-духовни, по-добри, човечни и да работим за просветата и културата, за образованието на нашите деца, защото това е светлина по пътят им. Празничната програма уважиха с присъствието си още депутати и представители на местната управа и администрация, директори на културни институти и училища, общински съветници и граждани. Честит празник!